Сънувах сън, примина цял животът, като на лента филмова пред мен. Покрай морето бурно на разходка, Исус и аз вървяхме в летен ден. По пясъка оставаха следите от стъпките ни и разбирах аз, как неотклонно моят Изкупител до мен вървяле всеки ден и час. До стъпките ми неговите бяха, но как така, озадачен се спрях. Обърнах се с тревога и оплаха, следи самотни в пясъка съзрях. Припомних си, то бяха дни ужасни, на безнадежност, болка и борба. Към Господа молитвите безгласни душата ми отправяше едва. Спасителю, изрекох с глас подавен, ти толкова благ си, но защо не знам? В най-трудните ми дни си ме оставил, в най-огнения час да бъда сам. Приятелю, не гледай тъй унило по пясъка самотните следи. Когато в тебе не остана сила, аз носих те през огън и води.